Здравейте хора, това е втори част на самата Outlast. Направо като Outlast. Първият път малко се посплаших. Но ще се надявам някой път да не си да опаша, защото почвам играта. Ще бъде страшно. И тя си е страшна. Първата част я качих моя YouTube канал. Сега ще влезем пак от приветите. Аз бях виновен, трябваше да се скрия. Да. За да ми открием. То си дебилак. Че ма стресна пак. Чупи нещо. Да ебат дебилака, че да еба. Пак ма стресна. Много стряскато се. Написам един път. Втори път няма да има. Ох, мамо, стара, надявам се да и няма. Все пак аз съм страхливо момче. О, влизам в стълбите. На коридора виждам някакъв умрял чичко. Хора, бъдете с мен, защото ще има да крещи здраве. Усещам циганина от километри. Ама то с кой пак колю, бе? Бе, циганина му. Бързо да бягам. То зелен циганин. Шумите екрана. Обаче тук по-хубаво. Да се затворя. Сори хора, но ме изплаши доста и нещо. Не пак, бе, то сме залови. Гроба майче матика. Да. Направо ми стана лошо, хора.
Надявам се да ви е станало интересно, защото май се е пак от вас. Но не са самите босове. Самият този бос, може съм с друг бос, не знам. Второто, аз се страхувам, защото съм... Качвам се на втория етаж. Страшна работа, но ще я проброим малко. Вижте коя арена съм. Стадия. Коридор ли какво става? Не покажи. Тъй. Довиждане хора, ако ви е харесал клипа, дайте лайк нагоре и абонирайте се за моя канал.